Nerd. Better have my pickaxes ready. Ah, е това вече си е... Ah, замръзнал водопад. Climbing. Oh, fuck. Did not expect that. I should be more fucking careful with this thing. Има си своите рискове. Но, о, затова сме давали толкова пари да го катериме. И даже няма жълти участъци. Опа! А тъй бе! Ух! Ку-ку-ку!